И пак сме ние да поговорим малко за изкуствения интелект. Добре ли е то, зле ли е? Умни ли стават хората от него, затъпяват ли? Лошо ли е, хубаво ли е? Кой страда, кой ревнува, кой се радва, на кой му е добре, на кой му е зле. Сега, зле им на тези, в които на времето е трябвало да изразходват много голямо количество енергия, за да могат да се задобият с отговор на даден въпрос, който тях лично ги засяга или касае. Като това нещо как се е случвало? Ти търсиш нещо, как го търсиш, вървиш, питаш от уста на уста, малко по-напред в бъдещето вече може да ни вървиш и да питаш, да звъниш по телефона. Също така питаш този, питаш онзи, другия знае, третия не знае, четвъртия ти каже грешно и се получава едно объркване. Другия вариант е отиваш до библиотеката, там почваш да ровиш книги, учебници, разлистваш, четеш много тонови излишна информация, докато евентуално стигнеш до това, което теб те интересува. Това нещо на теб може ти отнеми половин час, 30 минути, 1 час, 2 часа, 5 часа, 1 ден, 2 дена, една седмица и накрая го получаваш. Вариантите сега и преди са еднакви. Тогава си искал да го научиш, сега искаш да го научиш. Тогава може да ти отнеме една седмица да го научиш, сега може да ти отнеме 5 минути да го научиш. Благодарение на този въпросния изкуствен интелект, там чат-мат, сещи се за какво става въпрос. Като и в двата варианта го научаваш. Единият е по-бързо, другия е по-бавно. Това не те прави тъп. Ти имаш желание да учиш. Единственото, което печели всякото време е това, което не си загубил. Или това, което си губил тогава. И това цялото време, което на теб ти остава сега, ти можеш да го ползваш за нещо друго, да научиш нещо, което теб те интересува. Не да учиш информация, която евентуално може да ти се наложи някога или никога. В случая, лично мое мнение от изкуствения интелект и там от тия всичките чатчета, които ти дават въпросите, отговорите на въпросите, които ти искаш, те те учат. Ти с тях не ставаш по-тъп. Напротив. Като цяло, от друга страна, кофтия сега. И аз съм и от старото поколение, не съм от най-младите, на 40 години съм. Като си спомням колко време ми отнемаше да науча нещо, а сега за колко време могат да го научат младите. И малко се чувствам кофти, защото реално погледнато аз съм отнел, на мен ми е отнело много повече време и много повече ресурси да го науча, а те сега го получават и така, което е кофти, ама е факт и е добре, като цяло е добре. И така, сега имало хора, инженери и разни други разнообразни, сега респект към тях, в крайна сметка, благодарение на такива хора вече нещата стават толкова лесно. И е кофти, примерно, че той може да има 2 стаи за библиотека, аз неговите 2 стаи за библиотека може да си ги нося в джоба. И не само, много повече от 2 стаи за библиотека. И той, колкото и да е чел, колкото и да знае, важните неща ще ги помни, някой ще ги забравя, знае къде да ги намери, ама ще трябва да разлиства бая книги, да стигне до отговора, докато аз с 2 изречения мога да получа отговора отново, пак по-лесно. Пак казвам, респект към тия всичките инженери, благодарение на тях нещата са случили и сме до тук сега и ще стигнем и по-напред. Ама това е. От изкуствения интелект по-тъп не се става. И един съвет от мен да го знаете сега. Изкуственият интелект няма ви вземе работа, нито на теб, нито на никой, нито и на мен. Само, че някой, който го ползва, може много лесно да вземе и моята и твоята работа. Така че съветът ми е следния. Адаптирайте се и свиквайте. Почвайте да се учите как се работи с него, за да не изоставате. В крайна сметка това е. Животът е такъв. Винаги има иновации, новости и трябва да се адаптираме, защото който не се адаптира, нали знаете какво става с него? Става назад. Не е окей. Така че свиквайте. Ще има да свикваме и с много други нови неща. Хубавото, примерно, на моето поколение е, че е в средата, между новото и старото. Нито съм стар, нито съм нов. На средата съм. Мога да разбера и старите, мога да разбера и новите. Докато старите могат да разберат с зор мен, а пък младите е абсурд.
Ние сме в такова поколение, в което сме, пак казвам, златната среда. Разбираме и тези, разбираме и онези. Ако нас не няма, чупи са моста и уния старите изобщо няма да се оправят и да се разбират с младите. За тях те ще изглеждат глупави и шантави. В случая интересното е, че ние сме мост. Ние сме средата. Пак казвам, разбираме и едните и другите. Ако погледнете старите, младите за тях изглеждат шантава работа, неразбрана. Ако погледнете младите, старите за тях изглеждат шантава работа, неразбрана. Ама ние сме на такова място, че разбираме и едните и другите. Така че в момента в случая ние сме като, как да кажа, богопомазани, златната среда, супер сме. Лесно се адаптираме. Може би след време няма да може да се адаптираме с децата на нашите деца или тяхните внуци, но за сега сме в добра позиция. Хубав ден!